Здравейте хора, ще ви направя един поздрав за Реми, вижи няма грижи. Добре. Това е специален поздрав от мен за нея. Няма като нея, Реми ги убива, няма като нея, защото тя ги убива. Реми тарикатата, защото тя убива и накрая ги пребива. Реми излиза и влиза, кешпарата винаги в нея държи кешпарата. Няма като нея, защото тя ги убива, защото Реми тарикатата ги убива. Какво да ти кажа бе брат, няма като нея, защото тъта причини да я мразят хората. Защо ги тя ги мрази, не ги обича брат, защото някой я вика по име бе брат. Какво да ти кажа, това от мен за Реми. Здравейте хора, ще ви направя един поздрав. Топ материал.